Хора, днес Алекс ще ни покаже какви са тренировките по баскетбол, за да знаете дали ще ви се тренира. Ето го идва. Здрасти! Здрасти, дай пари за пасти. Добре, чай той да си нагласи ранчките. Така, тренировка по баскет. Аз ще използвам топка номер 6. Шести номер. Да. Първо малка загрявка дрибъл. Лесно и просто. След това почваме с нисък. дрибъл. След това с клек. Сега почваме. Значи, ти не говори, аз си знам тренировка. И аз не знам тренировките, бе, идиот. Удряме, клякаме един път и взимаме топката. Обаче бързо. Трябва да вървим горе-долу с нея. Когато тя така, че няма да ставаме. Добре, така. Така, почваме сега с това. Правим дрибъл настрани и се връщаме с едната ръка. Ползваме само едната. Ето, може би, е така по-ясно. Хоп, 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 хоп. След като научим това движение, пробваме да направим така. Хоп, хоп, хоп. Спри на пауза. После трябва да научим движението да си правим крачове. Просто разкрачваме краката, правим ги така, приклейкваме малко и хоп. Мушкаме си просто под краката и чакаме с другата ръка да дойде топка. И гледаме да не се удари, естествено. Така. След като научим и това движение, правим. Това е малко по-трудно. Хоп, хоп и крачол. Хоп, хоп и крачол. Хоп, хоп и крачол. За топки, ако ми питате, размер, принцип най-добре за най-малките да се изберат просто една петичка. От Декатлона има всякакви размери. Аз съм с шестицка. Доста е добра за малко по-големите, за 10 годишните по-скоро. Е идеална. А за малките деца, братчета, сестричета, ако имате тройка или там други. Да, тройката е идеална. Той даже моя приятел има една тройка. Оператора. Да. Така. Който съм аз. Така. Значи. Сега. Да, така. Разкрачваме се. Слагаме си главата ето тук. Леко се пригръбваме. Дано се е видял добре. Ай сега ще го направя пред. Направи го още един път отзад, да го видят по-хубаво. Разкрачваме се. Така. Леко пригърбени. Обаче малко сложно. Да. И пак гледаме да не се удари. Така. И сега трябва да го направим доста по-хубаво. Аз го направих малко по... Ето тук някакъв хвана топката, а то правилно към кръста да е хвана. Някъде там трябва да е хвана. Така, това е за упражнение. После правим нисък дрибъл. Но бързо. Да повече е топката на топка. Също може да покажа нещо на хората. Давай. Пак за нисък дрибъл. Става въпрос. Ето. Да клякате с топката. Добре, дай сега се разминим пак. После трябва да се научите да хвърляте. Има два начина, които аз знам за хвърляне. Първият е държите с една ръка. И скачате и хвърляте. На мен този начин ми е малко труден, затова използвам другия начин.
стегнати пръсти. Хващате топката където... Чакам. Хващате топката където искате. Хващате от двете страни, само с тази част на пръстите. Чакай, да го покажем пак на хората. С коя част на пръстите? Ето, само с тази част, няма да я прегръщате. Чакай, покажи. С тази част. Ето. Ето тази. Да. Ето. И така, на мен, честно казвам, ми е по-лесно. Някои хора използват този начин, който не мисля, че е за баскетбол. Взимате топката просто така и хвърлят. Това не е правилно. Не. Според нас това не е правилно, защото първо няма да оцелите, ще ви е трудно. Смисъл, ясно много. Някои хора са свикнали така. Не, че не е правилно, но да, малко извън границите на баскетбола, но да. Така, първо трябва да се научим кой начин ви е по-лесен. Също може и по друг, още едно нещо да добавя с едната ръка. Ето така да се я държите преди да стреляте. Така се я държите и когато стреляте. Отстрани на едната ви ръка ето така, а другата ето така на топката. Не. Така. После трябва да се научим на едно много просто движение, подобно на това. Разликата между това, което сега ще покажа, е, че не правите настрани, а напред и назад. Хоп, хоп. Хоп, хоп. След това, като освоим това движение, т.е. това движение, както и това, може да правим и крачол най-накрая. Така може би ще измамите някой. И сега също много прост начин да измамите някой. Например, ти си ми съпротивник от другия отбор. Правя така, ти си зад гърба ми и няма начин да вземеш топка. Да, ето. Това е първата ми крачка. Топка. Слизам и после бързо. И кош, най-вероятно. Значи, ще повторя. Ако държите, ако сте ето така някак, ако сте просто застанали така, в десния джоб да е топката и ляв крак напред. И ако съпротивника ви е тук, няма начин да ви вземе топка. Ето, няма начин. Тръгвате и да. И то пак се опитва да ми я вземе. Така. И другото, което е ляв джоб, десен крак напред и минава. И това е тренировката. Може и да съм пропуснал някои неща, но според мен не съм. Може да се абонирате за канала на Елитос Мълчумик. Феникс Пламът. Абонирайте се! Или ще извада катаната и ще ви убия. Айде, чао!